Здравейте, приятели! Как да почистим дома си с сол? Сигурно никога не ви е минавала тази идея през ума. Но ето, че може. Тръщим рафтите надалеч, като поръците с сол на входа на дома си, около прозорците и под вратите. Солта е един от елементите, които никога не отсъстват от кухнята. Това твърдение е валидно както сега, така и през вековете назад. Въпреки, че още в древността солта е била смятана за ценна стока, днес можете да си я закупите навсякъде и то на доста прилична цена. Безразборната консумация на натриев хлорид, сол, доказано провокира редица странични ефекти. Затова употребата с мярка е препоръчителна предвид възможността от проява на хипернапрегнатост, проблеми с бъбреците, задържане на течности и така нататък. Солта обаче може да се окаже от голяма помощ, когато планирате да почистите дома си до блясък. Така че дори и докторът ви да е ограничил приема на сол, можете да се възползвате от другите свойства на този продукт, а те са идеални за чистене. Да използваме сол в дома си. Искате да направите по-свежи и дълготрайни цветята в вазата. Тогава сложете една щипка сол в водата. Можете да контролирате покълването на семената в двора ви, като поръсите с малко сол пролуките между плочките. Може да угасите пожар. За целта хвърлете сол в пламъка. Тази подправка е доказано средство за предпазването от заледяване на пътища и тротуари. Това го знаем. За целта поръсете с сол, снега или слоната. Така ще предотвратите полепването им по повърхността. Дръжте мравките надалеч, като поръсите с сол на входа на дома си, около прозорците и под вратите. Сушенето прането през зимата, като добавите една шепа сол по време на последния цикъл на въртене в пералнята, така ще предотвратите замръзването на дрехите отвън. Защитете по-тънката дамаска по мебелите и я предпазете от пожълтяване чрез нанасенето на сол с помощта на мокра четка. Оставете дамаската да изсъхне на слънце. Удължете живота на гъбите в банята и кухните. След като ги използвате, потопете ги в солена вода. Можете да предпазите стъклата на колата си от замърсяване и заскръжаването, като ги намажете с солена вода. Дезодорирайте обувките си, като използвате смес от сол и вода. По този начин ще премахнете влагата и лошата миризма. Да почистим дома си с нея. С сол можете да премахнете успешно следите от готвене по плота, печката, фурната, тиганите и така нататък. Нанесете относно количество сол и почистете с хранителни кърпи. С хартиени кърпи, извинете. Отстранете петната от вино по дрехите си, нанесете щедро количество от продукта върху петното и го оставете да изсъхне, като правите движение нагоре. Нека дрехата постои така известно време преди да я изплакнете. Ако петното е върху килим, можете да го потъркате с сол и след това да минете с прахосмукачката отгоре. Ароматизирайте и почистете фризера. Нанесете малко вода с сол и сода върху вратата на фризера. Оставете да престои така няколко минути преди да започнете разразяване и почистване. Премахнете петна върху дреха, като смесите малко сол и лимонов сок. Намокрете петното, оставете да изсъхне на слънце. След това изперете както обикновено. Аз тук ще добавя също един мой трик, който когато се накапите, нали, по дрехите с нещо, да кажем, сок от салата, олио, можете да поръсите с сол и
така да го оставите да постои. След което, след един-два дена, можете да го изплакнете, да го изперете и самата сол попива мазнината. Продължавам. Можете да отстраните бели петна по дървените мебели, оставени от ваза или друг предмет. Нанесете един слой олио и сол върху петното. Масажирайте отгоре, оставете да престои един час, след което почистете. Премахнете мазни петна от железните кухненски съдове. Поръсете с малко сол върху тях и оставете да престои. Махнете излишъка и след това измийте добре. Можете да използвате същата техника, за да премахнем тъмни лекета от кафе и чай по чашите. Намалете лошата миризма, останала от храна по пластмасови и стъклени видове. Стъклени съдове, извинете. Буркани и бутилки и по-скоро по пластмасови, тъй като те по-лесно абсорбират миризмата. Сложете една супена лъжица сол в вътрешността на съда. Изчакайте няколко минути и изплъкнете както обикновено с препарат и друг почистващ продукт. Почистете петната по ваната или мивката, като направите смес от терпентин и сол. Нанесете сместа по повърхността и оставете да престои 15 минути, като резултатът нежеланите жълти петна ще се махнат. Задължително потъркайте с гъба цялата повърхност, за да отстраните евентуални остатъчни замърсявания. Освежете подовете в цялата къща. Добавете половин чаша от солта в кофата, пълна с топла вода. Измийте пода както обикновено. Ако е дървен, той ще придобие приятен блясък. В случай, че подовото покритие е от плочки, така ще ги предпази от бързо замърсяване. Направете бронза, среброто, меда и металните предмети по-бляскави. Смесете еднакви части оцет, брашно и сол. Нанесете получената смес по предметите и ги оставете да престоят така около 15 минути. Премахнете внимателно сместа с помощта на четка, оставете да изсъхнат, след това отново ги излъскайте. Предпазете канала на мивката от натрупване на мазнина и лоша миризма. Направете паста от оцет и сол и я сипете в канала. Не допускайте ютията да се залепи за дрехите ви, като добавите малко сол във водата. По този начин ще направите чаршафите и памучните дрехи да изглеждат като нови. Излъскайте клавишите на пианото, сложете малко сол и лимонов сок върху платнена кърпа. Потъркайте с нея пожълтелите клавиши, можете да използвате същата смес за почистване на мрамор и слонова кост. Аз бих добавила, може би, и монитора на компютъра. Имам предвид клавиатурата, извините. Можете да използвате същата смес за почистване на мрамор и слонова кост. Удължете живота на метлата. Преди да я използвате за първи път, потопете я в гореща подсолена вода, премахнете петна от под дрехите, използвайте 4 супени лъжици сол, добавете ги към литър гореща вода, потъркайте замърсеното под дрехите с гъба, потопена в сместа. Третирайте, докато петната напълно изчезнат. Отстранете петна от кръв, накиснете дрехата в студена вода и я изперете с гореща, като добавите в нея сапун. Прилагайте тази процедура само при дрехи от естествени материи – памук, лен и така нататък. Ако ви е харесало това видео, мили приятели, можете да се абонирате за моят канал, за да повече се усмихвайте.